Здравейте, уважаеми зрители и приятели на моя подкаст Спортен маняк. 3 бързи прогнози за дербитата във Висшата лига. Ливърпул срещу Евертън на Анфилд. Отборът на Ливърпул тръгна с 4 първите победи във Висшата лига и с победа в Шампионската лига. Краля на късните голове през този сезон. Отборът на Арне Слот се изправя срещу вечния съперник, отбора на Евертън, воден от Дейвид Мойс. Отборът на Евертън в началото на сезона играе много приличен футбол, доста дисциплиниран, много добър преход прави отбора на Евертън. И моята прогноза, странно ли не е, Ливърпул да не спечели матча. Предлагам ви Хикс 2 опцията, или Хикс, или победа за отбора на Евертън. Втория матч. Ман Юнайтед срещу Челси. Матч, който е много важен и за двата отбора. Челси в своята опит за борба за титлата, която изглежда малко обречена, след като отбора на Мареска допуска толкова детински голове. Например, последния гол срещу отбора на Брентфорд след тъч в 94-та минута, като си обърнал матча от 0 на 1 съперника до 1 на 2 след голове на Палмър и Кайседо. Отбора на Ман Юнайтед е в много тежко положение също. Треньора Рубен Аморим се клатушка, затова моята прогноза е. По принцип, Ман Юнайтед винаги играе добре срещу Челси на Олд Трафорд. Челси няма победа на Олд Трафорд, станаха 11 години. Или повече от 11 години. Не помня кога беше последната победа на Челси, но тя е много отдавна. Очаквам обаче тази тенденция да се наруши. Очаквам хората на Енцо Мареска да спечелят на Олд Трафорд и да влошат ситуацията в Манчестър Юнайтед до степен, която едва ли Румен Аморим може и да се измъкне. След като се пише в британските медии, че вече има ултиматум и са му поставили ултиматум да си ходи, португалският специалист, ако не спечели този матч, дори и точка да вземи, според мен Челси ще спечели матча и почти на 70% се уволни Рубен Аморим. Третата прогноза е Арсенал срещу Манчестър Сити. Очаквам отбора на Арсенал да триумфира срещу Манчестър Сити. Манчестър Сити влезна в добра форма с серия от 2 поредни победи от дома срещу отбора на Ман Юнайтед в дербито на града с 3-0 и победа срещу отбора на Наполи. Но Арсенал за мен е по-стабилният отбор в дефанзивен план и очаквам победа за хората на Микел Артета с гол с резултата може би 2-1 и победен гол на някой от хората, Габриел Магаляеш, Деклан Райс и така нататък. Това бяха моите 3 прогнози за дербитата в Висшата лига. Сега ще дам една интересна прогноза за мачовете в българското първенство. Левски Лудогорец, който следва след 5 минути ще започне някъде мача. Отбора на Лудогорец да не загуби мача. Очаквам дори отбора на Левски да прегоре пред препълнената Герена и отбора от Разград да спечели точка, дори може би и 3. ЦСКА гостува във Враца, ЦСКА разклатен до стената след поредна загуба от отбора на Арда Кърджали. Дори матча не се игра в Кърджали, а се игра в Стара Загора на стадиона на Берое. Затова очаквам ЦСКА с най-вероятно временен треньор Валентин Илиев да спечели матча с рутинното 2 или 3-0. Интересен прогноз заради в кризата на ЦСКА, но очаквам отбора да се вдигне. Плюс това си е много странна ситуацията, защото треньора на Ботев Враца Христо Янев е един от основните фаворити да застане начело на отбора на ЦСКА. Ако ме питате мен лично, Любо Пенев е човека, но дори Валю Илиев не е хичлов треньор, който беше на ЦСКА 48 треньор и устреди ЦСКА в един бараж, когато феновете нахуха на терена и отбора беше наказан 6 мача да няма фенове на домакинството си миналия сезон. Това са моите прогнози. Се пусна видео и утре за прогнозите ми, свързани с мачовете на Реал Барселона и на други европейски дербита. Довиждане, до нови срещи!